Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Днес ще ви доведа малко на плаж, ще си почиваме, ще говорим за електрическото колело, което купих. И също така ще поговоря съвсем мъничко за този, поне за мен, скандален репортаж, който беше излъчен по национална телевизия на Емили, която се движи със своята тротинетка по големите булеварди на София. Нека да започваме. В момента се намираме на Лиопетри бич, който, както виждате, е мъничък. Има едно ресторанче ето там, което по принцип отваря по обяд. Миналата седмица дойдохме тук за първи път и тогава отвори на обяд. Не знам дали всеки ден е така. И това е причината аз да си правя кафенци тук, защото... И съответно да си нося храна, защото не знам дали ще има какво да си купя от тук. Миналата седмица дойдохме тук с моя съпруг и честно казано, това е най-великото място, на което съм ходила, защото няма абсолютно никой. Тук има малко каравани, които се ползват основно през почивните дни или предполагам, когато хората имат отпуски. Не знам дали са собственост на хора, които си живеят постоянно тук или не, но мен това днес не ме касае, защото тя ги няма шум, няма нищо и после съответно ще мога да си почина нормално. Преди някъде месеци, няколко дена, не съм сигурна колко точно време, решихме да направим една инвестиция за нашето семейство, а тя следната: да купим електрическо колело, което от време на време ползва и моя съпруг, но през повечето време го ползвам аз, защото така се придвижвам на работа. Ще ви обясня защо. Всъщност се случва така, не избирам автомобил. За мен това е голяма инвестиция, защото предполагам сте виждали по сайтове, промотират се в момента доста тези електрически колела. Гледах цените в България и започват от 1500. Има съответно и по-евтини тук там, има промоции, но да кажем над 1000 лева. Това колело ние го закупихме тук за 1000 евро, което беше на промоция. И в момента смело мога да кажа, че това е най-смислената инвестиция, която сме направили. Най-смислената инвестиция, защото поне за мен това не са малко пари, за всеки един средностатистически човек това не са малко пари, независимо дали са 1000 евро, 1000 лева и така нататък. Да започнем от там, откъде тръгна всичко. Как почнах да гледам за електрически колела? Поръчахме за леля ми електрическо колело от България, което след това съответно беше доставено тук. И когато тя дойде да ни види, съответно тя дойде с колелото, нейното е различен модел, което е по-малко и е сгъваемо. Те го бяха сложили в колата сгънато. Качих се на него и просто си казахме, това е много яко, защото не се изисква толкова сила при въртене. Въпреки всичко пак се въртят педали, но не го правиш със сила, не се изморяваш толкова много. И си казаха трябва и ние да разгледаме. До последно не исках, защото, както казах, това е голям разход. Но почнахме да разглеждаме и така нататък, намерихме, купихме и просто си казах, щом леля ми може да се оправи с електрическото колело, значи и аз мога. Малко предистория за тези, които не ме познават. Аз минавах на ден по 20 км, 10 на отиване, 10 на връщане към работа с обикновено колело, въртейки. Обаче в момента тук е прекалено топло, преуморявах се. Аз просто на края на деня бях букаш от всякъде. И трябваше да направим тази стъпка. Много хора ми казаха следното нещо: ти за 1000 евро, 1000 нещо, нали, да бях додала, можех да си купя автомобил. Има един друг момент, че аз работя сезонно в момента и на мен ми трябва да се придвижвам на това дълго разстояние. Сега, когато работя зимата, не ми е толкова необходимо, защото ще пътувам основно до магазин или нещо, което не е толкова надалеч. Също така, много важно нещо, от мен не се иска да имам застраховка, не плащам някакви данъци.
не ми е трудно да се намеря парко място и също така не засядам в трафик. Другото нещо, което е много важно, тук климата позволява да се кара колело, защото не е толкова дъждовно. Нали, лятото, мисля, че последно валеше преди един месец, което беше дъжд за 10-15 минути и след това спря. И имайки напред всичките тези ползи, като съберете пари, да не забравяме и друго. Колата се чупи повече. Не сменям ремъци и така нататък, филтри, всички други неща. Така че като сумираме нещата, действително инвестицията е по-добра. Минусът естествено, както независимо дали ще бъде електрическо колело или обикновено, аз нямам покрив на главата си, така че ако вали, ще се намокря. Ако ми е студено, си ми остава студено и така нататък. Но когато сложа всичко на везната, просто плюсовете са повече от минусите. Днес дойдох до тук с колелото, минах 15 км, като ги взех за 40 минути. С тези, които не знаят какъв точно е принципа на електрическото колело, поне в този модел, който аз съм взела, има моторче, което е в самата капсула, мисля, че така се казваше. Някъде на екрана ще ви покажа къде точно се намира. Като то помага. Моето колело разполага с 5 степени. Виждала съм в интернет колела с различни степени и така нататък. 5 степени, които съответно са различна скорост, с която вие искате да се движите. Като максимума е 25 км в час, което никак не е малко. Не е много, но не е изобщо малко. Моето колело, като минус мога да го отбележа, защото има много по-скъпи електрически велосипеди, е доста по-тежко. Мисля, че тежеше 25 кг. Всичко това ще бъде изписано някъде по екрана, защото наистина не помня всички характеристики и основно карах моя съпруг да се интересува и да сравнява, защото не мисля, че аз се разбирам толкова много. И отговора беше: ти да не мислиш, че аз много разбирам. Но както и да е, при всички положения по-добре, отколкото съм аз. Това нещо, моторче, задвижва и на вас ви помага да въртите по-лесно. Това е. Пак има въртящ момент, но то е така, просто мятане на кръчета, не е нищо натоварващо. И тук искам да отворя една друга голяма скоба. Карах велосипед, обикновен велосипед, някъде, мисля, че почти 2 месеца. Не свалих нито 1 килограм. Нито един. На работа не спирам да се потя, постоянно съм в движение. Нито 1 килограм надолу. И нещо, което много хора пропускат и което аз тогава нямаше как да изпълня, защото условията просто не бяха такива. Не си почиват. Мускулите ви имат нужда от почивка. Мен постоянно ме болях краката, бяха изтръпнали и така нататък. И забелязах, откакто карам това колело, съм с 2 кг надолу, защото давам шанса на тялото ми да се възстанови от всичко това, което аз му причинявам. Този клип няма да се превръща в тема за отслабване, кардиото полезно ли е и така нататък. За това нещо можем да си говорим някой друг път. Но да се върнем на колелото. Дойдох до тук. Сега малко ще навържа нещата с клипа на Емили. Дойдох до тук с колелото, като по-близък маршрут ми беше такъв, който е с участък по магистрала. Аз там не мога да се кача, защото нямам право да карам по магистрала. Избрах маршрут, който е подходящ за мен и за колелото. Плюсът беше, когато идвах сега, защото тръгнах в 8:10, нямаше толкова движение по пътя, аз минавам в селски път, като се движа. В най-крайната част на лявата лента, тук се кара от лявата страна, така че лява лента, вие се движите в дясната в България. На извънградските участъци, през които преминавах, се движех по аварийната лента, защото аз не трябва да съм предпоставка за ПТП. И не може всички мене да пазят по пътя, трябва и аз да си поема своята отговорност. Нали? Като участник в движението. Не подкрепям и аз всъщност не съм изгледала между другото целият клип на Емили. Изгледах просто един отказ, нали, който се казаха едни неща, които не искам да повтарям. Нали, как минава през полите,
колко по-опасно е на велоалеите. Не знам за България, но и тук е опасно по велоалеите. Има хора, които си паркират автомобилите там, звъня с звънчето, има пешеходци, които просто не чуват, не отразяват. Сякаш си мисля, че тази алея не се ползва от никого. Но както и да е. Но това не е предпоставка аз да излизам на пътя между колите, защото не дай си Боже да се случи нещо. Стане ли катастрофа, когато се движи с 100 км в час с тротинетка, ти си до там. Аз не мисля, че има оцеляване. Пак пожелавам на това момиче нищо лошо да не се случи, защото това, което прави е страшно опасно и моля ви се, не го правете. Не правете също нещо, само защото някой, примерно по велоалеята, не спазва правилата или на вас не ви е комфортно и така нататък. Не означава, че вие трябва да прескачате тези правила и да си правите каквото искате. Дори да познаете пътните знаци. За всеки един човек, независимо какъв участник в движението е нормално да познава пътните знаци и би било добре. Аз на своето колело наскоро сложих огледало, за да го няма този момент така да се въртя, за да гледам дали зад мене има някой, защото в този момент рискувам аз да кривна, да излеза леко на пътя, ще шашна шофьора зад мен, той може да набие спирачки и съответно някой да се плъсне в него. Карането на колело, карането на автомобил са крайно опасни неща. Всъщност и да си пешеходец е опасно. Всичко е опасно. И всеки трябва да поеме своята отговорност. Нещото, с което искам да завърша този сегмент и предполагам ще завърша и клипа, защото няма смисъл повече да разтягам окуми. Всеки Божи ден, когато... Не, така не става. Всеки Божи ден, когато тръгвам от вкъщи за работа и съответно когато се прибирам, в моята глава е картинката на съпруга ми и детето ми. И аз знам, че аз трябва да се прибера безопасно. Аз трябва да се прибера при тези хора, защото аз имам нужда от тях, те имат нужда от мен. И съответно всички други членове, нали, на нашата фамилия и роднини. Така че бъдете малко по-отговорни, малко по-толерантни, защото съм виждала и други хора. Имаше на една жена, която беше аварирала с по-старата си кола. Вероятно няма пари да си купи по-нова, вероятно има някакъв проблем, който тя не може да оправи и така нататък. И хората седят и освиркват вместо да й помогнат. Това го помня, мисля, че го гледах преди месеци. Бъдете по-добри, защото всеки един човек иска да се прибере вкъщи жив и здрав. Никой не иска да има пътни происшествия и така нататък. И не само. Но както и да е. Този човек, който срещате по пътя, може да е баща, може да е майка, може да е брат на някого. Всеки си има някой близък. И факта, че може този живот да се рискува само защото вие искате да стигнете с 2 минути по-бързо до едно място, до което вие сте се запътили, не мисля, че се заслужава. Не мисля, че тази цена да стигнете по-бързо до вашата дестинация трябва да се плати с риска да отнемете човешки живот. Така че, моля ви, не правете тези глупости, когато карат. Най-общо казано. Благодаря на тези, които са гледали клипа до тук. Сега ще ви пусна малко музичка и ще ви разходя пак, за да видите морето. Страшно много съм благодарна, че имам привилегията да живея тук. И въпреки, че не съм на най-луксозното място, дори няма възглавнички, ето тук и малко ми ръби. Всичко е прекрасно, защото когато си позитивен и носиш добра енергия и я даваш на другите хора, всичко е супер. И няма какво да се обърка. Чао!